книги, които си струват да попаднат в тази класация. Да, на първо място е епичният роман «Хавра» на Захари Карабашлиев, когато, разбира се, българската публика познава с 18% сиво. Той е и изявява се и в качеството на издател на едно от най-големите български издателства, но не това е повода книгата да бъде сред най-продаваните. Кое е издателството? Колибри или не? Изданието е на Сиела. Но Захари Карабашлиев доказва, че преди всичко големият писател е голям писател и след това може би добър бизнесмен и менеджер. Когато можеш, Хавра, можеш. Да, какво е Хавра? Хавра е епос, както казвам, който съчетава няколко жанра в себе си. Тя е много интересен криминален роман, много силен, епичен исторически роман, базиран на историята на Мак Гахан и неговата любима Вера Елегина. Той е също така роман за един български емигрант, който се връща от Америка в България и намира земята си като Хавра, като пустош. Хавра има много значения. Такъв е и романа, многопластов. От една страна означава синагога, от друга може да означава на турски тържище, пазар. И пустош на български, запустяла земя, земя, която е обект на... Той се връща на... кога? След 10 ноември? Той се връща сега в наши дни, за да види, че всичко е дело на корупция, на машинации, наистина Хавра. Тоест, епичната руска сила и аристокрация, която е била през 19 век. И този американски журналист, посветил живота си на българската кауза, нямат нищо общо с случващото се в момента, което е разорана целина, Хавра. Да видим сега пак от художествената литература няколко други заглавия, защото Хавра успява дори да изпревари Маркес и Гриша, нали, което е голямо постижение. Какво трябва да отбележим? Може спокойно да казваш, разбира се, и издателствата на книгите. Радостно е, да, че българска книга се нарежда. Аз определено винаги се радвам, когато български автор е началните позиции в продажбите. Романа на Маркес, спомен за моите тъжни проститутки, е последния му роман. Критиците го смятат за негова автобиографична творба. Лично аз не смятам, че това е роман от ранга на любов по време на холера, на 100 години самота. Но въпреки това, той е много интересен, описва всички жени, той е ретроспекция на всички жени в живота на Маркес. Що се отнася до това, дали те са били наистина проститутки, това е една игра с неговото амплуа на журналист, това, че думите се обезценяват и те самите се държат като уличници и той сравнява изгубването на смисъла с това, че можеш да минаваш през живота като през публичен дом, че можеш да пишеш в медиите. За Гришем сме говорили, на четвърто място е «Трите дъщери на Ева». Да, това е последния роман на Елиф Шафак, една от най-продаваните турски авторки, която е световно известна с романа си «Любов». «Трите дъщери на Ева» е съвременна история за три женски типажа, за три характера, както пише Елиф Шафак, раздвоената, грешната и набожната. Това са три жени, които може да извадиш от контекста на мюсюлманския свят и да ги поставиш в кое да е общество. Затова тяхната история като студентки в един британски университет се проектира в съвременна Турция днес с склонността им да се подчиняват на един авторитет, независимо дали той е мъж, бог или интелектуалец в качеството си на преподавател. Лалета за Елена имаше последен роман, който... Треска за лалета, да. Треска за лалета. Да, отново ретроспекция, връщане към 19 век и златния век на холандската архитектура и изкуство. Треска за лалета. Книгата се продава, защото има страхотен филм, направен по нея. А тя е много елегантен роман с много хубав стил, описващ как един художник се влюбва в съпругата на богат меценат, при който той трябва да нарисува. Нямаше ли една френска книга, която ти представи с някакъв подобен сюжет? Да, има. Между другото, това е един от най... Само, че там беше нещо с злоупотреба, разрушаваше се някакво семейство, както и да е. Да, точно така. Това са едни от най-предпочитаните сюжети. Третия елемент, който ще се вкара в едно семейство и епохата, която обославя
падението, краха, края на брака на това семейство. Добре, не художествена литература, класацията, само да маркираме. Люси, какво е интересно там? Интересно е, че тук попада Чърчил с трети том от неговата четирилогия «История на англоязичните народи. Епоха на три революции». Тук той визира революции, които се провеждат в рамките на 100 години, а именно американската, британската и френската революция. Идеята, общото между тези три революции, целта и стремежа към утвърждаване на републиканския модел. Въпреки че Чърчил знаем, че е един много спорен политик, който не е работил твърде много за каузата на България и все пак книгата... Какво значи спорен? Напротив, голяма историческа личност е, но както и да е. Чърчил, в крайна сметка, ако го погледнем през призмата на Втората световна война. Какво беше това богат татко, беден татко? Дайте да видим, ето е на пето място тази книга. Да, се очудвам, че точно тя ти привлече внимание, защото... Защото това е една от години наред, една от най-продаваните твърдите книги в класациите на Хеликон. Бизнес съвети от Робърт Киосаки, които, доколко са приложими в България, у нас, това е винаги голям въпрос. Доказва търсенето. И така, на тин класацията, която е без промяна, да хвърлим един поглед и след това ще говорим. И всъщност, нали няма промяна в тин? Няма. Все още филма Всичко-всичко и Сласка и книгата Всичко-всичко в челното място на класацията. Обаче, това ни дава възможност да говорим, тъй като все пак утре 15 септември, да говорим за книгата на Барбара Колорасо «Тормоз в училище». Ето е тази книга, която е добре да... Както винаги доста дебела, но е добре да се прочете. Защо, Люси? Защото по края еуфорията около 15 септември и началото на учебната година, цветята, подаръците и очакването на новото начало, забравяме една ужасна тема, която особено нашумя в българското общество и образование, именно тормозът и насилието в училище. Не е само български патент, да, за съжаление. Не е български патент, но защото вероятно тук мащаба е много свит и сме много, как да кажа, ограничени и все пак стандарта на живот е доста по-нисък. Това се изтласква нагоре като един от основните проблеми на деня. Тормоз в училище от тази американска психоложка е подплатен най-вече с примери. Това е ценното на книгата, че тя хваща конкретни случаи елементарни шеги, злободневни, които подигравки в училищния двор, които прерастват в откровен тормоз, терор и насилие, до социалните мрежи, където децата не са защитени и родителите трябва да знаят как да постъпят в такава ситуация. В книгата отзад има речник, който на съвременните хора, тези, които са на ти с технологиите, може да им се стори смешен, но той е полезен за едно поколение, което не знае основните понятия в интернет, как да се предпази, как да предпази децата си, четейки какво означава това. Тъй като всички хлапета знаем колко са напред и дори възрастните често не говорят на един език с тях. Ето добър повод да намерят допирни точки. Идеята на книгата е, че децата преди всичко се нуждаят от сигурност и че родителят, той е родител, а не техен приятел. Той трябва да бъде на нивото на уважителната дистанция, на пиедестала, което го поставя позицията му на родител, да защитава правата на детето си. Книгата показва как.